Аз участвам за трета поредна година. И всяка година интересът сякаш е все по-голям. Има много студенти, които се лутат и този ден им помага да си изберат тяхната насока. Хубаво, не е нищо трудно, не е нищо сложно, интересно е, има много иновации, има интересни срещи с интересни хора, така че материалът върви добре и всичко е точно. Съответно много са ни помогнали, много неща са ни научили и лекциите много плавно. Млади преподаватели, амбициозни, вдъхновяващи, хора, които като влязат в стаята и температурата се променя, просто наистина предизвикват огромно уважение не само у мен, а и у моите колеги.